Две много тежки катастрофи в събутния ден с 4 жертви. При една от катастрофите загина известният футболен треньор Ферари Успасов. Мъжът, който е предизвикал катастрофата, предполага се с много висока скорост, беше задържан за 24 часа. Впоследствие е пуснат на свобода срещу най-леката мярка – подписка. Да, това предизвика много негативни коментари и възмущение. На 24 години е водачът. Начо Пантелеев се казва. Има книжка от 16 месеца. И е управлявал мощен автомобил. Вие видяхте много скъпо возило. Цената няма значение. Скоростта в случая е важна. С 150 км в час, по първоначална информация, се е движил. Хвалил се в социалните мрежи, че по принцип си кара бързо, върти гуми, явно е любител на високите скорости. Има една снимка, която демонстрира самия той на скорост от 268 км в час край Велико Търново. Няма такъв път нито край Велико Търново, нито където и да е на територията на страната, който позволява такава скорост. Една от снимките, видяхте преди малко, държи оръжие на нея, беше повод и полицията да направи проверка вчера в дома му. Как завърши тази проверка, ще научим от Мартин Георгиев. И какво още знаем за този човек? Марти, здравей! Здравей! Първо важни уточнения да направим относно личността на човека Начо Пантелеев. Оказва се, че има двама души с такова име. Двамата са братовчери, двамата са роднини, двамата са като брати с прилика. Вчера при разговор с наблюдаващия прокурор Йордан Козухаров, как ще контролира тази подписка, тъй като човекът е в Англия диджей, той не направи това уточнение и не уточни, че става въпрос за втори човек, който е в Англия. Начо Пантелеев, който се свърза с нас и помоли да уточним, тъй като още от вчера много хора са направили това объркване и са му писали негативни коментари в тази връзка. Негови снимки попаднаха и в новинарския поток, за което му се извиняваме, но фактите са непроменени. Прокуратурата запазва мълчание и затова стига до недоразумение и на проверки на снимки в социалните мрежи. Ето тази с пистолета беше причина вчера в Начо 1. Начо Пантелеев, 24 годишния мъж, който беше задържан за катастрофата, да бъде влезен в дома му и до полунощ да има проверки, за да стане ясно дали притежава това оръжие законно. Оказва се, че той е на негов роднина, дали има наркотици в дома му, тъй като е имало такъв сигнал. Връщаме се на фактите, които не се променят и очакваме прокуратурата най-сетне да уточни кой е, какво е правил и защо е правил и как ще контролира тази подписка. Силко Цветков, експерт по автомото подготовка, сме на пътя, на мястото, гледайки този път, поглеждайки от медиите и от снимките, какъв е вашия анализ? Какъв е този удар в гръб, за да се стигне до смъртен случай? Здравейте! Здравейте на вас и вашите зрители. Ами това е в скоби като писта. Прав е участъка и предразполага към превишаване на скоростта. Но колко е ограничението тук? Тук ограничението е както извън населено място, 90 км в час. Неофициалните данни са, че той е карал със 150, когато го удара отзад. Кажете ни за опасността при удара отзад. Напомнени на ситуацията с Милен Цветков. При удара отзад може да се счупи врата на водача. Особено ако няма подглавник, който някои водачи го използват, да се облегнат главата. Но той има далеч по-важна функция. При удар отзад главата полита назад. И ако го няма, може да се счупи врата. Така че е изключително опасно това, което казвате. Но нека да кажем и за тези снимки. 268 км в час тук, на този участък. Какво за вас означава? Неразумно. Това е неразумно. И зависи от темперамента на водача. Има и малък опит, но това е, щом е и екстровертен човека. Как ги учите вие? Младите хора такива ли са? Тежи им кратка на гъста. Какво им казвате на първи урок? Точно, точно. Младите хора искат да експериментират, да се движат с голяма скорост, да усетят прилива на адреналин. Но на изпита критериите са много повишени и водач, кандидат-водач, който ни покаже безопасно и спокойно шофиране, няма вероятност да издържи успешно изпита. Добре, според вас какво трябва да се промени? Законодателството, изпитите, нещо повече да се включи при подготовката на такива шофьори, за да не се стига до такива инциденти? Не, според мен трябва да има повече камери на такива участъци, които предразполагат към по-висока скорост.
за да може да знаят хората, че има някакъв контрол. Ето камери, казахте, тук според вас има ли, знаете ли да има? Точно на този участък няма. А след Шереметя има камера и по статистика, като че ли тук стават повече произшествия, отколкото след село Шереметя. Значи според вас видеонаблюдение, камера и регулация на скоростта? Да, разбира се. Това, което може да кажете относно този случай, нещо, което не е ясно и ви се струва, че не е казано? Няма друго. Още веднъж повтаря, зависи от самия човек, самия водач. Този специално да не е бил при вас на подготовка? Не. Радвам се, че не е бил при нас. Да. Последваш контрол има ли на водачите, които са при вас? Тоест, вие следите ли ги как се държат на пътя? Не формално. Интересувате ли се къста на някой инцидент? Абе, този да не съм го учил аз. Разбира се, да. И от автомобилна администрация разследва. Имаше един случай, катастрофа с наш бивш курсист и разследваха как е, но всичко си при нас си беше както трябва. Ние ги учим да са спокойни на пътя, защото и нашите деца са на пътя. И ние сме на пътя. Така да завършим, Илко Цветков, относно подготовката на водачите, а относно на братовчеда, човека, който беше задържан, Начо Пантелеев. Няма яснота с какво се занимава този човек, защо кара тези автомобили. Видяхте от кадрите, той в центъра на Велико Търново е експериментирал, наскоро си е купил този спортен автомобил. Няма официални данни с какво се занимава, откъде има тези срещи, тъй като това са скъпо струващи коли. И как преживява. Както ви обяснихме в новините, прякорът им е доста красноречив в град Лясковец. Те са популярни именно с този прякор и с своята дейност, която само между хората се говори каква е и е далеч от законната такава, но официално не се занимават с нищо тези хора. А очакваме да видим какво ще се случи, тъй като определено не след разпита и след обеседата, които трябва да даде наблюдаващия прокурор Йордан Кожукаров пред изпълняващия длъжността главен прокурор Борислав Сарафов. Трябва да е ясно дали под някаква нова форма ще се намерят други доказателства, които да повлияят на разследването. Ще има ли ново задържане или обвинението ще бъде преквалифицирано, тъй като към този момент е причиняване на смърт по непредпазливост. Марти, благодарим ти. Не е ясно какво се занимават тези хора, но е ясно, че имат възможности да карат много мощни скъпи коли с не неразумни, а безумни скорости. Една статия вчера нашия изпълнителен продуцент Иван Христов ми припомни. Чуйте как звучи заглавие от 2017 година в Централен национален ежедневник. Система за средна скорост по новите отсечки на магистралите. Това е 2017 година. Говорим си за екстрата, като ще имаме нови магистрали, за всеки един участък да има средна скорост. Никъде не се мери нормално средната скорост тук. Тоест, защо нормално? Не се мери средна скорост просто. 6 години по-късно нищо не се е случило. Нито по пътя София-Бургас, нито по пътя София-Варна, който е доста опасен, точно тези катастрофи са там. Нито по София-Кулата и по никакъв начин не може да се хване един водач, че системно нарушава скоростта. Да, има по няколко камери, всички ги знаят къде са и Waze приложението предупреждава. Намаляваме пред тези камери и после с 150. Така и нямам отговор на въпроса защо България не въведе и явно няма и да въведе камери за средна скорост.